Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е понеделник и е време за граматика. Днес, скъпи зрители, продължаваме с темата ни от предишната седмица, а тя е сегашно, перфектно, продължително време, както виждате и на нашия екран. И останаха няколко неща, които не можахме да доизясним миналия път и затова ги оставихме за този урок, за да можем по-подробно да ги изясним. Естествено, с нашето правило да повтаряме, докато не се изясни всичко до последната подробност. А сега да започнем и с първата графика за днес. Ето я и нея на нашата стена. Стигнахме до това как да задаваме отрицателно въпросителни изречения. Не само въпросителни изречения, ами как да задаваме въпросителни, отрицателни изречения. И как става това на английски в това специфично време. Виждате с червено на екрана е всичко, което всъщност ни влиза в нашето време за днес, т.е. в сегашно продължително перфектно време. Това, което е в червенко, е граматиката. Тоест, това са всичките необходими елементи на това време, които и никой от тях не може да бъде изпуснат, нито за една секунда. Или да кажеш, окей, добра, тази дума ще си изпусна, защото не я помня или не си спомням тук какво се случваше по-нататък. Това изречение, каква думичка трябва да сложа? Не. Тези червените неща, думите в червено, не могат да бъдат изпуснати изобщо. Така че да видим и първото изречение. Have you not been sleeping well? Okay. Have you not been sleeping well? Ако знаем как да задаваме въпрос с спомагателния глагол have, както в другото ни перфектно време, have отива в началото на изречението, след това идва подлога, you в нашия случай, частичката отрицателната стои зад подлога. Тоест, have you not? И останалата част на това дълго продължително време. Have you not been sleeping well? Така че, ако ще задавате задавате негативен въпрос, нали, трябва да използваме отрицателната частичка not. На английски обаче, както винаги, имаме поне два варианта, по който можем да задаваме този въпрос. И първото изречение е, когато имаме цялата форма, а второто ни изречение вече виждате, че имаме съкратена форма в нея. Тоест, сляли сме спомагателния глагол с отрицателната частичка not. И се е получило haven't you been sleeping well? Значи, първото изречение said have you not been sleeping well се е трансформирало в haven't you been sleeping well. Вижте нещата или думите в това изречение си остават реда, последователността остава една и съща. Нещо, което обаче ние сме променили за втората форма е, че сме събрали спомагателният глагол с негативната частичка над, направили сме кратката форма и сме сложили цялата кратка форма в началото на изречението и започваме с нея. Така че, вие имате право на избор. Избирате да задавате отрицателно, въпросително изречение в сегашно, перфектно, продължително време. Последния начин. Have you not been sleeping well? Или haven't you been sleeping well? Been sleeping си остава
неразделно, си остава заедно, двете думи си вървят заедно и тях нищо не може да ги раздели. Вечна дружба. Have you not been sleeping well? Означава не спиш ли добре напоследък, примерно. И haven't you been sleeping well? Има абсолютно същото значение, само че нали, ние сме използвали другия вариант за задаване на негативни въпроси в сегашно, перфектно, продължително време. Следващото изречение, дала съм пример и в трето лице единствено число, за да видите къде става единствената промяна на спомагателния глагол. Тя е в трето лице единствено число и няма никаква разлика с това как задаваме въпросът в другите лица и числа. Просто исках да видите на екран, нали, двете основни разлики на глагола have, който се променя само в трето лице единствено число, става has. С него образуваме, това е спомагателния глагол, с него образуваме това прекрасно време. И как става в трето лице единствено число? Has she not been sleeping well? Has she not been sleeping well? И в кратка форма, т.е. съкратената форма на has с not, става hasn't she been sleeping well, което има абсолютно същия превод, както на първото изречение, само дето сме сменили подлога на изречението, което в нашия случай е she, тя. Тя не спи ли добре? Hasn't she been sleeping well lately? Тя напоследък не спи ли добре? Така че, тук това she можем да го заместим с he и с it. Това са ни трите варианта, където можем да използваме have в тази форма. Has she, has he, has it. И след това вече ви избирате кой от двата модела да използвате. Или дългия вариант за създаване на въпросителни, отрицателно въпросителни изречения, или краткия вариант, който е hasn't she been sleeping well? Или haven't we been sleeping well? Продължаваме с следващата графика, на която вече сме дали положителните отговори. Как да отговаряме на тези въпроси? По няколко начина в английски. По дългият начин започваме винаги с него. Have you been sleeping well? На който отговора ще е Yes, I have been sleeping. Yes, I have been sleeping well. Цялото изречение може да го повторите и виждате, че всичко е в червено, което значи, че никой от тази дума не може да липсва в това изречение. Или може да използвате по-краткия отговор, в който да употребите само спомагателният глагол. Това сме го използвали във всички останали времена. Yes, I have. И най-краткия отговор, който да е yes. И всички тези различни варианти на английски означават да, спя. Или да, тя спи, както имаме в следващият пример. Отново съм дала трето лице единствено число, за да видите как се променя спомагателния глагол отново в това време. Has she been sleeping well lately or all night? И отговора положителен, забележете, положителни отговори. Okay? Yes, she has been sleeping. Yes, she has. Използваме кратка форма, в която участва само подлогът и спомагателния глагол, или можем просто да отговорим yes. Но понеже говорим тук за минало продължително време, което съдържа в себе си много думички, с които вече се запознахме, показахме формулата как се образува това време. Но когато искате да отговорите с краткия отговор, като
I have или she has, този отговор съдържа само и единствено подлогът на изречението и спомагателният глагол. И защо ви го казвам това? Защото ако имаме друго перфектно време, като например сегашно перфектно, have you been here for a long time? Ако аз трябва да отговоря с кратък отговор, отново отговорът ще бъде yes, I have. Защото и в двете времена спомагателният ни глагол е have и с него образуваме кратката форма за положителните отговори. Yes, подлог, спомагателен глагол. Може би ще попитате защо, нали, и как ще разберем в кое време тогава по този отговор само, как ще разберем в кое време се развива действието. Ами той се разбира от контекста на изречението. Когато са ви задали въпрос в сегашно перфектно време, нали, вие знаете, че действието е извършено в сегашно перфектно. Когато са ви задали въпрос в сегашно перфектно продължително, вие знаете, че действието се е извършило в това време. Нали? Защото преди да дадем отговора, ние задаваме въпроса. А когато имаме въпроса, в него вече се разбира за кое време говорим. Така че, кратък отговор, положителен отговор в сегашно перфектно продължително време е подлог и спомагателен глагол, както във всички други времена. Но понеже тук специфичното за това време е, защото щом като е перфектно, значи спомагателният му глагол е have. Единствената промяна, която той претърпява, е в трето лице единствено число. So, yes, I have. Yes, she has. Okay? Преминаваме към следващата графика. Това вече са ни отрицателните отговори, отрицателните варианти за отговор, т.е. вариантите за отрицателни отговори в сегашно продължително перфектно време. Като например, no, I have not been waiting. Или no, I have not. Можете и в двата случая да използвате съкратената форма. Вижте, написала съм я в скобите. Няма проблем дали ще използвате I have not been waiting. Пак имате право на избор. Прекрасен език винаги ви дава избор. И следващият вариант е No, I have not. No, I haven't. Значи, както и при положителните отговори, отговорите могат да са три. Най-дългия No, I have not been waiting или I haven't been waiting. No, втория по-кратки No, I have not. Вижте и произношението I have not. И когато имате кратък отговор, когато имате кратък отговор, в който използвате само спомагателния глагол и подлога, не е само най-краткият отговор No или Yes, когато използвате втория вид отговори No, I have not, интонацията ви трябва да приключва точно там, да показва, че изречението свършва точно там. No, I have not. Имате интонация, която върви надолу или показва, че има край на изречението, нали? А не да стане No, I have not. Нали? Интонация, която да показва, че може би изречението трябва да продължи. Не. Когато давате тези кратки отговори, така правете, че интонацията да показва, че отговорът ви приключва, че изречението приключва с частичката I have not или yes, I have. Точка. Интонацията показва, че това е краят на изречението. И така, no, I have not или no, I haven't. Отново, интонацията ви показва, че това е краят на изречението. И трет отговор е просто no. Така че, вие имате три различни
начина да отговорите на английски във всички възможни времена. Повтаряме ги тези неща, за да могат да ви се затвърдят. Ако трябва да бъдем искрени, тези отрицателни положителни отговори по същия този начин сме, с тях сме се запознавали във всички останали времена, в които, които сме изучавали до тук. Те са вече доста. И в трето лице единствено число, какво се случва там? No, she has not. Същата е формулата. No, дългият отговор. No, she has not been waiting. Или no, she hasn't been waiting. И кратък отговор, в който се използва подлог, спомагателен глагол. И в нашия случай, защото имаме, става въпрос за отрицателни отговори, имаме и отрицателна частичка, която естествено стои единствено зад спомагателния глагол. Тя отрича спомагателния глагол. Не го забравяйте това във всички възможни други времена. No, she hasn't. No, she has not. Интонацията показва, че това изречение приключва. И най-краткият отговор – no. Така че преводът на това изречение – не, не чакам. No, I have not been waiting for you. Не, не те чакам. Или no, I haven't. Have you been waiting for me here? Long time? No, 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 I haven't. Okay? И трето лице, единствено число. No, she has not. No, she has not been waiting for me. Това са всички възможни отговори на английски, за да отговорите на въпрос, зададен в сегашно, перфектно, продължително време. Общото се разбрахме с всички други времена, е, че краткият отговор, който е втория на нашите графики, вторият е, че общото е, че краткият отговор се състои от подлог и спомагателен глагол в съответното време, защото знаем, че във всички времена спомагателните глаголи са различни. И продължаваме вече към следващата графика, защото обърнахме много внимание на тези неща и да не ни изтече времето по средата на, на този важен урок. А сега да видим как да задаваме въпросителни изречения, които започват с въпросителни думички. И затова отдолу съм ги написала WH question words, или думичките, които съдържат в себе си буквите WH. Какво имам предвид с това? How, what, where, why, when, how long, how far. Всички тези думи се наричат W question words. Защо се наричат така? Защото съдържат WH в себе си, в думата. Използва тези две думи. И каква сега, да се минем на същността на графиката, каква е формулата за създаване на такива изречения, въпросителни изречения? С тази формула сме се запознавали много хиляди пъти във всички времена, които сме изучавали. Но тук сега ще ви покажем къде стои всяка дума в това време, в тези специфични изречения. Както винаги, тези изречения започват с въпросителната дума, с the question word, която е WH. В нашия случай what. След това идва наред спомагателния глагол. Благодаря, колега. Да го видим на целия екран. След това идва спомагателния глагол, който в случая е have. След това идва подлога на изречението, който може да бъде и ти, и аз, и всички ние. След това идва been, миналото причастие на глагола be. И след това идва ing формата на глагола. Ето така се създава въпросително изречение в сегашно, перфектно, продължително време. Няма нищо сложно. Просто трябва да си научите всички задължителни думички, които влизат в образуването на това време. То е малко дълго, но това нас не може да ни притесни. И отпред слагаме what, въпросителната дума. What или how, или how long, или where. Каква е разликата между
просто въпросително изречение и не просто и сложно, между въпросително изречение по принцип и въпросително изречение, което започва с тези думички. Еми, че в тези въпросителни изречения, тези изречения започват с тези думи. What, how, how long, where, when. И формулата. What плюс спомагателен глагол, плюс подлог, плюс been, миналото причастие, плюс ing формата на глагола. И преминаваме към следващата графика. Това са вече примери как задаваме тези въпроси. Ето ви сега, ще го видим и на целия екран. Колега, да видим на целия екран. Точно така. What have you been doing? Пита се. Какво правиш? Аз съм го сложила напоследък, защото в този смисъл е самото изречение. What have you been doing? И вижте формулата. Започваме с въпросителната дума, след това имаме спомагателен глагол, след това имаме подлог, след това имаме been и след това имаме... Всъщност най-после идваме до основният глагол, основното действие, което се извършва в изречението и как да го познаем, то е в ing форма. Защо? Защото времето ни е продължително. А защо, когато имаме продължителни времена, използваме ing формата на глаголите. А защо имаме have в това изречение? Защото времето е перфектно и спомагателният ни глагол е have. И превеждаме в сегашно време на български. Какво правиш напоследък? Hey, I have not seen you in a long time. I have not seen you in a long time. It's been a while. Okay? What have you been doing? Значи, аз казвам, ей, не съм те виждал много отдавна. Отдавна, нали? Какво правиш през това време? В такъв смисъл. Не какво си правил, ами какво правиш напоследък за времето, за което не съм те виждал. What have you been doing? С практиката ще разберете кога се използва това време, защото на български нямаме сегашно перфектно продължително време и няма как той да съвпадне с наше граматическо време, за да можете по-лесно да го асимилирате или да ви го обясня. Но просто става въпрос за едно време, за едно действие, което започнало в минал момент и продължава в настоящем. На български превеждаме сегашно време. Следващото изречение. И пак да видим цял екран, колега. How long has she been waiting? How long has she been waiting? Тук говорим за формулата. Как се образува с въпросителните думи, как се образува това време, как се образуват тези изречения. Ето ви отново. How long излиза отпред, защото е въпросителната ни думичка. How long, след това имаме спомагателен глагол, след това имаме подлог и так прочие и прочие. И основният ни глагол отива, основното ни всъщност действие отива на края на изречението и как го познаваме? То е в ing формата си. Значи, колко дълго чака тя? How long has she been waiting? How long has she been waiting? И третото ни изречение, who has been here for the whole time. Кой е тук през цялото време? Who? Кой has been here for the whole time? Кой е тук през цялото време? Това само, че е в сегашно перфектно време. И защо е в сегашно перфектно време? Да видите разликата между първите две изречения и това изречение. Защото няма, в последното ни изречение, нямаме глагол, основно действие, което да е в ing форма. А основното ни действие
е been. Но ето, вижте и двете, и двата въпроса са в перфектни времена. Но разликата в случая, разликата е, че в сегашно продължително перфектно време имаме едно действие, което е изразено с глагол, който е в ing формата си. Докато в последното изречение who has been here, нямаме трет глагол, който да е в ing форма, което ни показва автоматически, че говорим за перфектно време отново, но не за сегашно перфектно продължително време. И продължаваме с следващата графика, да видим какво има на нея. А, сега да сравним. Значи, ние го сравнихме малко преди това, но сега да сравним. Present continuous and present perfect continuous. Да сравним двете времена. Каква е разликата между сегашно продължително време и каква е и сегашно продължително, сегашно перфектно продължително. Ето ви, всъщност, разликата в ситуациите, в които се употребяват те. И вижте това в синичкото. Don't ask me questions. Нали? В това изречение нямаме граматика. Не ми задавай въпроси. I am working now. Аз работя в момента и не ми задавай въпроси, защото ме притесняваш. I am working е сегашно продължително време. И защо е такова? Ами защото имаме спомагателен глагол съм to be, имаме отново глагол, който е в ing форма, по което ни показва, че говорим за сегашно продължително. Но вижте, смисълът е да минем към на втория и на втория пример. I am tired. Okay? Аз съм изморена. I have been working all day. Нали? Работя цял ден. Искам да ви покажа как в тези две изречения на български превеждаме и в двата случая със сегашно време. Работя в момента. Не ме закачай. Не ми задавай въпроси. Изморен съм. Работя цял ден. Работя е в една и съща форма. Основното ни действие е в една и съща форма на български. И затова ни е трудно да асимилираме, че имаме толкова много различни времена на английски. Защото ние превеждаме едно или две или три техни времена с едно единствено време в български, както имаме в случая. Не ме закачай, не ми задавай въпроси, аз работя в момента. А в английски използваме сегашно продължително време. А в следващия пример, I am tired. Нали, изморена съм. Защо си изморена? Why are you tired? Because I have been working all day. На английски, защото работя цял ден, използваме сегашно продължително перфектно време, за да кажем това изречение в тази специфична ситуация. И защо го използваме това време? Защото аз съм започнала да работя преди този настоящ момент. Тоест от сутринта и продължавам до сега. И затова имаме продължително време. И защо е перфектно? Защото е перфектно. В български използваме едно единствено време за превода на тези две различни времена в английски. И това е объркващото нещо между български и английски. Но с ситуациите и с практиката всичко се идва на мястото. Така че не губете кураж. Преминаваме към последна графика за днес. Продължаваме да сравняваме. Това са примери за това как се различават тези две времена в английски. Да видим на цял екран, колега, да видим графиката на цял екран. Hurry up, we're waiting for you. Бързай, чакаме те в момента. Но понеже използваме на английски продължително време, това означава, че това действие протича точно в момента.
На български ние си превеждаме чакаме те. Хайде бързай, че те чакаме. Докато в английски се използва специфично време за специфичният момент на извършване на действието, което за тях явно е много важно. Следващото изречение. Are you on your way? Което означава на български. Идваш ли? Пътуваш ли? Ние те чакаме. Хайде, какво става? Are you on your way? Запомнете го това изречение. Ако го чуете, ви питат. Идваш ли? Тръгнал ли си насам? Идваш ли? Окей? Okay? Are you on your way? След и последното ни изречение за днешният урок е и на тази графика. We have been waiting for you for an hour. Ето ви и сегашно, продължително, перфектно време. We have been waiting for you for an hour. Каква е връзката между тези три изречения? Защото ние те бързай, чакаме те, идваш ли? И защото ние те чакаме вече от един час. В английския имаме две различни времена. Последното е това, с което се занимаваме вече две седмици. We have been waiting for you for an hour. Идваш ли, бързаш ли, защото ние те чакаме. И така, скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. You have a beautiful Monday and a week.